Госпожо комисар, колеги, имам само минута, за да кажа три неща. На гражданите на Северна Македония: България иска страната ви да бъде член на Европейския съюз. Каквото и да ви говорят в лицето на българите, а и на българските евродепутати, вие имате приятели. На управляващите в Скопие: престанете да създавате паралелна реалност в страната си, да търсите оправдания и извинения. Стигнахте до там да обвинявате Европейския съюз, че не е демократичен. Инвестирайте усилия в нашето общо европейско бъдеще, вместо да създавате противоречия по отношение на нашето общо минало. Фактите от миналото няма как да заличите, но можем да създаваме заедно фактите на европейското ни бъдеще. Променете Конституцията, спазвайте правата на българите, приемете ги наравно с представителите на другите народи и дайте шанс на добросъседството. На моите колеги тук: докладът, който обсъждаме днес, създаде много напрежения и конфликти. Накрая никой няма да помни какво пише в него, ще останат само коментарите и скандалите. Затова в бъдеще трябва да се подхожда по-внимателно, по-прозрачно и Европарламентът да не отваря въпроси, които не може да реши. И накрая, правата на човека са винаги пред скоба и с тях не може да се прави политическа търговия по никакъв повод. Кураж, господин Георгиевски!